Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Гюркан Реджебов се интересува от начина, по който пилотите трябва да се движат и изобщо какъв е този тип инструкция, която рейс инженерите им дават keep the delta positive тогава, когато се движат зад автомобил за сигурност. Значи, става дума за едно време, което пилотите трябва да спазват, трябва да се намират в него, в отделните сектори на пистата, което е предварително зададено. Пилотите го знаят, това е така нареченото делта време, имат подобен параметър и при движението при виртуален автомобил за сигурност. Не трябва да са много далече. Това, което те им казват, е, че не трябва да са много бавни от това време за движение. По много причини в крайна сметка, най-вече защото то се взима на базата на тренировките, на базата на предходните състезания, нали, и се смята, че примерно гумите няма да изтинат прекалено, спирачките ще работят сравнително добре, сейфти кара се движи с горе-долу така една скорост, която също трябва да е известна и общо взето те се стремят към конкретно постижение в отделните сектори. Спомняте си преди няколко години, как примерно в Австралия Ферари спечелиха и победиха Мерцедес с едно по-бързо минаване. Ферари, мисля, че бяха, или Ред Бул, да не бъркам, но с по-бързо минаване, по-близо до позволеното от правилата, спрямо това, което постигнаха съперниците им. Така че това са важни параметри. Пилотите ги знаят, те ги има зададени на техните автомобили и много бързо трябва да се ориентират в този ритъм на движение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.